ох, днеска не знам защо така не мога да говоря. От кърпа леда да се пребори за живота си. От почти 7 години 31-годишната Христина Стайкова се бори с тежката диагноза рак на гърдата. Генетичната предразположеност към коварната болест тя най-вероятно наследява от майка си, която си отива ден преди Христина да влезе в болница за първата си операция. Това беше един много труден период наистина, защото мама си отиде по един изключително мъчителен начин, много дълго време на легло, тумори в разпад, които имаха нужда от постоянни ежедневни грижи, превръзки, обезболяващи, инжекции, много неща. И всъщност така се случи, че аз открих топчето, докато гледах майка ми. Мислех си, че тя ще доживее да мина и аз операцията и да мога да й кажа: мамо, не е лошото, разминах се, но мама почина. Операцията на Христина, при която се отстраняват лимфните възли и гърдата, обаче не спира развитието на болестта. През 2010 година са открити метастази по плеврата, а не след дълго и по гръбнака. Започва се лечение с 12-курсова химиотерапия, както и с лекарства, които за съжаление не подобряват състоянието на Христина. При последвали профилактични прегледи през 2012 резултатите показват съмнения за нови метастази в гръбначните прешлени, а няколко месеца по-късно се оказва, че болестта прогресира и в черния дроб. В България малко рака се лекува на парче. Лекува се това, което намерят, без да се търси дали някъде друга да има огнища на болестта. Христина решава да потърси алтернатива извън границите на страната. Така тя стига до специализирана клиника в Истанбул, където през декември 2013 провежда 2 консултации с онколози и се назначава ново лечение. Христина веднага усеща подобряване на състоянието си, но се сблъсква с нов проблем. Как да финансира поддържащите терапии, на които трябва да ходи на всеки 3 седмици? В момента се чувствам изключително добре. Мисля, че терапията върши страхотна работа. В Истанбул се провежда химиотерапия вече година и 2 месеца, от декември 2013 през 21 дни. Правят се контролни скенери на всеки 3 месеца, нещо, което тук в България е много трудно постижимо. На всеки 20 дни, когато се тръгва за Истанбул, имам нужда от определена сума. В момента аз отказах едното от лекарствата, които трябва да ми се правят. То беше на базата на платина. Вливката с това лекарство се прави по 3 дни и това естествено е обвързано с много повече разход. И с преспиване там, и с отсъстване от работа. Трудно се събират сумата, ако трябва да се прави и това лекарство. Надхвърля около над 3000 лева, които вие разбирате, че няма как за 20 дни, много трудно се събират. Така че в момента ми правят само 2 от лекарствата, които са ми назначени, и сумата спада на половина. За един ден се случва вливката, след което се прибирам, бързичко гледам да се възстановя и да влезна в нормалния ритъм на живота. И пак от начало до следващите 20 дни. Христина е самотна майка на 2 прекрасни дечица, Мими и Марги, които са и нейният най-голям стимул, за да се оправи. Те са ни изключителни герои, абсолютни борци. Винаги ме подкрепят, винаги намират нещо хубаво, което да направят в най-тежките моменти, да ми направят някаква изненада, някаква картичка или нещо да нарисуват, нещо, с което наистина да покажат, че те са съпричастни и че абсолютно по никакъв начин не допускат, че нещо лошо може да се случи. Надеждите ми са всичко, което имам. Изключително много се надявам и вярвам, че Господ е с нас и че няма да остави тия 2 дечица сами. Искам просто да си отгледам децата.